Здравейте! Днес имаме две лекции. Първата от тях е HTML Fundamentals или основните неща в HTML. И в втората лекция ще поговорим за таблици. Първата лекция е доста основна, т.е. нещата, които видите днес, трябва да знаете със сигурност. Не, че за таблиците не трябва, обаче таблици се използват доста по-малко в днешно време. Със сигурност ще използвате, някога ще ви се наложи, най-малкото в курса ще ви накараме да използвате таблици, да се научите как се ползват, как се правят. И да видите какво е било легасито, т.е. какво е легасито сега, какво било, едно време е било модерно и какво се е ползвало в сайтове. Защото преди така 10 години, да кажем, всичко е било само таблици. На всеки един сайт, който сте отваряли тогава. Така. Днес с лекцията ще си поговорим какво означава HTML, какво представлява HTML като език. Ще видим различните видове термини, които има в HTML-а, самата структура на документа, най-често използваните елементи, ще видим какви са елементите блокови и инлайн елементи. И най-накрая ще видим в HTML 5 новите тагове или по какво те се различават от старите, как е била старата структура на HTML и как е новата. Тоест в момента почти всичко по света HTML 5 вече. Знаете, допреди известно време ви искаше, за да гледате някакво видео в интернет, да си инсталирате Flash Player, нали така? Колко от вас помнят това? Окей, ами в днешно време трябва да имате просто един браузър, който поддържа HTML 5 стандарта и с видеотага в него няма нужда от Flash Player, т.е. Flash умря. За добро или за зло? Според мен е за добро. Така, какво представлява HTML? Ами това е съкращение от Hypertext Markup Language. Т.е. това е език за маркиране, общо взето език, с който се прави структурата на един сайт. Т.е. структурира се съдържанието. От тази нататък HTML не се грижи за абсолютно нищо друго. Ролята на HTML е да ви направи документата структура и да ви даде линкове към различните така да кажем, ресурси, които HTML ще използва. Дали това ще бъде CSS файл, скрипт файл, ще бъде някакъв имидж. За това нещо се грижи HTML и само единствено за него. Тоест през HTML вие не трябва да правите никаква подредба на сайта. Нали? Така казано, не трябва да става шарено. За това се грижат други неща. Следващия курс е CSS и в него ще си поговорим за тези неща. Не, че днес няма да покажем някои от тях, ще ги покажем, защото невъзможно, като ви говоря какво е стал так, трябва да ви покажа какво се прави с него. В крайна сметка. Добре. Всъщност следващия имейл се състои от много тагове. А какво е так? И какво е так ще видим след мъничко. А първо нека да погледнем какво е разширението на HTML. Всички знаете HTML, това е разширението, може да се ползва HTML. В повече случаи се ползва HTML. Реално погледнато, такова трябва да е разширението, за да може вашия браузър да знае какъв е този файл. Тоест, виждайки този файл, браузъра знае как да го рендерира, той си има негови правила в себе си вътре, в Render Engine, вече знаете какво е Render Engine. И този Render Engine ще се погрижи това нещо да бъде рендерирано правилно на вашия екран. Какъвто и да бил той. В крайна сметка, мисля, че ви споменахме вече, предполагам, че други колеги си е казали, какви са едиторите, които може да използвате. Най-малкото вече трябва да сте писали нещо. Ползвате най-различни едитори, предполагам. Колко от вас ползват Visual Studio? Взещи имел? Добре, окей. Не, че е лошо, обаче не е най-удобното нещо, взещи имел, често казано. Особено, ако имате по-слаба машина. Останалите Notepad, Notepad++ и вече такива по-готини фенси едитори, като Atom, Sublime, Visual Studio Code. Това са текстови едитори, които ви позволяват доста повече флексибилити в използването им и може да сложите най-различни плагинчета. Нали, тези плагинчета може да ги намерите във всеки един сайт, ако напишете Plugins for Atom или Plugins for Sublime, ще излезе доста полезни. Задължително трябва да ги ползвате поради проста причина, че без тия плагини производителността изпада драстично. Просто става един текстов едитор и дали ще ползвате тогава, или ще ползвате Notepad, абсолютно няма никакво значение. И всъщност има и едни HTML едитори, които често казвам, не знам дали в нещо време някой използва. Те са изброени тук, може да ги видите, Microsoft Web Matrix. Сега тук е сложен и Visual Studio, поради проста причина, че Visual Studio е едитор, който може да се използва за бая неща. C-Sharp, F-Sharp и доста .NET неща, като в днешно време вече не знам колко от вас знаят, че вече Linux
работи, всъщност може да правите приложения за Linux под Windows, с новия C-Sharp, така че доста се развиват нещата и Visual Studio е едно огромно иде. Точно поради тази причина ви казвам, че не е най-удобното за използване в HTML. Въобще в фронтенд нещата. Така, реално, това е малко от историята на HTML и как се е развил той през годините. Виждате, че през 1991 година, далечна вече, доста далечна, на мен ми струва като преди 10 години, ама честно казано, той е преди 25. Така че, реално погледнете тогава за първи път е споменато за HTML и виждате, че HTML се развива с годините доста така сравнително бързичко. Има един малко по-голям гап, виждате, между 2001 и 2008, в който май не се е случило кой знае какво. Но реално погледнето HTML 5 е нещо, което преква нещата, нали, стават доста по-сериозни. Тогава вече JavaScript е развит, CSS и вече почвате да виждате тези красиви динамични уебсайтове, които ползваме в днешно време. Така или иначе, има един план 2.14, за който може да прочетете в тази статика. Той е за HTML 5 стандарта. 2014 година е всъщност стандартизиран HTML 5, края на 2014. В момента се стандартизира 5.1 и мисля, че 2016 края, quarter 4, да, четвъртата четвърт. Тоест, последната четвърт на 2014 година ще има стандарти за HTML 5.1, като ако ви е интересно, може да разгледате какви са разликите между 5 и 5.1 и какво се предвижда да се смени като цяло. Но в един момент всички нас това нещо ще ни дойде, нали, не мога да кажа на готово, но ще трябва да се съобразяваме с него. В крайна сметка, от какво се състои един HTML документ? Той се състои от елементи. Като всъщност елементите се състоят от малко от други по-дребни нещица. Като най-малката единица въобще в HTML, това е тагът. Колко от вас са запознати какво е таг в HTML? Добре, за тези, които не знаят, тагът всъщност е, да кажем, ето това нещо. H1 таг ще напишем в момента. Това е отварящия, а това е затварящия таг на H1. Ще разберем малко по-натам какво означава H1, но ето това нещо само по себе си е отварящия таг, а това е затварящия таг. Това е най-малката единица в HTML. Тоест всяко едно нещо, всеки един елемент в HTML се състои от някакви тагове. И всъщност, освен тези тагове в HTML, самите тагове имат атрибути. Тези атрибути се грижат за различни неща. Ще видим след малко и примери за тези атрибути, като започнем да си говорим за самите тагове. Всеки един таг има едни common атрибути, т.е. нали, за всеки един таг важат 4 атрибута, които са стандартни в HTML, и вече има тагове, които имат собствени атрибути, които се грижат за различно нещо. Тоест, събирайки тага и атрибута, поглеждайки така, ако пак напишем, може би с текст ми е по-лесно да пиша, мисля, че така е достатъчно голямо, ако направим H1 и да кажем, че тук има клас, ще разберете какво е този клас, някакъв клас, и затваряме, тук ще има, да кажем, някакво съдържание. Така, ще си допишем, ще сложим затварящия атак и всъщност ето това нещо, което виждате, един елемент в HTML. Това нещо е так. Това нещо е съдържанието на този так, а това е затварящия так. Нещото, за което казахме, че е атрибут, ето това. Тоест, всеки един так може да има в себе си различни видове атрибути. Атрибута клас, след малко ще разберем какво правим, т.е. малко по-натам в лексията, той е common атрибут за всички тагове в HTML. Всички тагове могат да имат клас. И той бива разпознат от браузера и се грижи за стилизирането или за групирането на някакви тагове в една група. Така, всъщност това представлява елемента, това представлява тага и това представляват атрибутите. Един HTML документ е съставен от много такива елементи. Така, реално вече ви показах какво представлява, но ето тук на този пример можем да видим една структура на HTML. Нали, оставяйки на страна, че в момента нямаме head tag, за който ще си поговорим по-малко, и doc type, за който ще говорим пак по-натам в лексиката, това е всяка една структура на HTML. Всеки един HTML има такава структура. Отваряш HTML tag,
боди, в което боди се вижда всичко от юзера, т.е. всяко едно нещо, което се вижда на екрана, е в бодито. Т.е. юзера има достъп до тази информация. В head tag-а стои информацията, която е достъпна само за браузъра и за някакви други search engine optimizations, т.е. SEO, и някакви машини, които индексират сайта и така нататък. Но реално имаме, отваряш HTML tag, отваряш body tag, вече някакъв контент тук, най-различен, затваряш body tag и затваряш HTML tag. Това е валиден HTML в момента. Нали? Ако го пуснем така в някой валидатор, ще изгърми заради това, че няма dog type, заради това, че няма head tag, но реално погледнато браузъра би ви рендерирал нещо подобно. За да ви го покажа, че ще го рендерира, ще копираме този код, ще отидем в Atom, примерно, така, си зададем един нов файл, не new window, new файл, може би, така, принципно, може да си кръщавате файловете в момента, индекс HTML абсолютно достатъчно описателно. Надали ще правите повече от един HTML файл. Може да се наложи за някои от домашните. Така. В момента имаме HTML файл. Така достатъчно добре ли се вижда отзад? Да или не? Окей. Okay. Всъщност виждате, аз пействам тук този код, който взех директно от презентацията. Казах ви, че ако го пуснем, сега ще го пуснем и във валидатор. След малко ще видим тия валидатори какво представляват, има ги в презентацията. Но ако това нещо в момента аз дойда на моя десктоп, ето го индексът HTML файла, виждаме го всички. Ако рънна, по дефолт ще го отвори с Chrome, понеже е дефолтния ми браузър. В момента виждаме Hello Pesho. Ако дам F12, вече трябва да знаете F12 какво прави. F12 ви отваря в браузъра един window, който ви помага да се ориентирате в HTML документа, във всичките други ресурси, които има във всяка една HTML страница. И виждате, че това, което имам аз, е HTML. Браузърът по подразбиране си слага някакъв head tag, който в момента е абсолютно празен. Имаме body, имаме пак HTML. Тоест виждате, че браузъра го рендерира това нещо, дори аз да не съм сложил dog type отгоре, да не съм сложил head tag. Дори ако дойде си поиграя с този индекс HTML, само затворим другия атом, и му разкарам body-то и HTML таговете, сейвна си файла, върна се тук, рефрешна. Виждате, че в момента браузъра се погрижи за това да сложи HTML тага, да сложи отново head тага, той е празен, развива се в този случай, да сложи body тага и в него той се сеща, че трябва да сложи този H1. Това цялото го прави браузъра за вас. Нали? Просто HTML е малко по-толерантен от към грешки, отколкото други неща в web. Така да го наречем, ако имате C-Sharp код, знаете, че той няма да се компилира, ако липсва някой так, нали, в случая няма да е так, когато е C-Sharp, но ще е, примерно, точки и запетайка накрая. Знаете, че без точки и запетайка накрая нищо не се случва. Нали, така, т.е. просто програмата ви не се компилира. Тук не е точно така, тук дори да липсва нещо, браузърите са толерантни към това нещо и се сещат сами да го сложат. Когато го пуснете през валидатор, нещата не стоят точно така, но честно казано ще ви покажа, като дойде през слайда за валидатора, че дори да пуснем сайта на Google, грешките не са малко. Така или иначе. Добре. Реално видяхте, че това нещо е всъщност една валидна HTML страничка, която се рендерира от браузъра. И видяхме какво представлява и Open тага, видяхме какво представлява и Close тага на някои от HTML страничките. Така, нека да видим все пак какво представляват и атрибутите, преди да си поговорим за common атрибутите. Ще направим примерно едно примерче с някаква снимка, която можем да вземем. Колко от вас знаят какво е Emmet вече? Да, не? Малко хора, добре. Емет е нещо много полезно, което ще ви дам идеята да си сложите. Защо? Ами защото ако пишете без Емет HTML, е малко кофти. Защо? Еми трябва да напишете имидж, хайде да не имидж, примерно div, трябва този div да го затворите, да си направите ето този tag и така да пишете HTML. И малко е бавно, сега представете си, че трябва да пишете страницата на академията, да, е бая голяма структурата и това цялото нещо ще ви отнеме доста време. Емет позволява ето това нещо, да напиша div, да натисна tab и да получа директно един div, който е готов, даже с клас в него в този случай. Разбира се, аз това нещо мога да го манипулирам, мога да му кажа .id,
Така. Не с точка, с... Явно Емет не работи. Само секундичка да видим. Но това прави Емет принципно. Така. И трябва да работи Емет. Добре. Просто с div и tab ви дава тези неща. Би трябвало, ако напиша UL, това е unordered list, и му дам едно ли в него, да работи, обаче, да, Емет не работи, ще го пусна след малко, сложете си Емет, в почивката ще го оправя и ще ви покажа как се работи с него, защото сега ще загубим време за този, за този пекич да го инсталираме. Нека да направим теста с един имидж, искаме да си сложим един имидж, който има два атрибута в него. Виждате, че това е tag image, за който си говорихме вече. Той има два атрибута, които са стандартни само за този имидж. Един е source, src, който всъщност е мястото, откъдето имиджа ще свали това изображение и ще го покаже във вашия браузър. А другият атрибут всъщност е атрибутът out. Какво означава out? Out има няколко функции. Една от функциите му е в момента, в който изображението не може да бъде заредено поради това, че не е налично някъде или да кажем интернетът ви е бавен, тогава този out атрибут ще ви покаже, че имиджа означава нещо. Т.е. може да пише logo.png на този out. Това ще даде информация и на браузъра, и на вас, и на някакви машини, които търсят в уеб страниците. Примерно Google индексира доста често някакви уеб страници, т.е. постоянно ги индексира, не доста често. И когато той види този out атрибут, той не знае каква е снимката, но този out атрибут му отговори нещо. Също така той е важен и, примерно, ако има някакви хора, които имат нали, зрителни проблеми, това нещо би помогнало на програми да им кажат какво има на това изображение, защото в момента няма как по друг начин да се види изображението, нали, от машината и да каже да, там има котка. Обаче, когато аз тук напиша просто един cat, точка, да кажем, jpg, ако аз го рендерирам това нещо, в момента виждате, че source атрибута ми е празен, ако дойда в браузъра и си рефрешна, ще видите какво се случва, само че ще го зумна малко, нямам снимката, поради проста причина, че source атрибута ми е празен, но имам този out. И всъщност валидаторите на HTML се сърдат, когато няма out атрибут на image tag. Защо? Защото той е нещо като задължителен атрибут. Слагайте го, ако не го сложите, няма да се счупат нещата, ще ви покажа, когато го махна какво ще се случи, но е хубаво да го има този атрибут. Най-малкото имате и домашни, които ще ви кажат да си пуснете домашно през валидатор, вашите колеги ще го проверяват по същия начин. Гледайте да имате нула грешки на това домашно, просто да се научите да пишете коректен HTML. Така, така иначе сме избрали cat да бъде, cat image. Ще изберем някаква котка. Е, там ми харесва. Виждате, това е всъщност, само че по този начин не ми отваря имиджа. Copy image адрес. Окей. Okay. Идваме тук. Paste. Ето това е адреса на тази котка в интернет. Сега, идвайки в браузъра, рефрешвайки, ще получа котката. Разбира се, този out атрибут си стои. Ако дойдем на Inspect, виждате, че ето тук в това се отваря C12 или десен бутон Inspect на елемента, ще ви прати на същото място. Виждате, че alt атрибута си стои. Тоест, този alt атрибут дава доста информация допълнителна за този имидж, който, реално погледнато, вие като потребител, обикновен потребител, всеки ден, който влиза и разглежда сайтове, не се нуждаете, но тя се използва за други неща, както вече разбрахте. Така, има още два атрибута, които може да използвате принципно на имиджа. Честно казано, по-добрият вариант е да се използват през CSS, но те са позволени така или иначе. Също мисля, че в HTML 5 може да изпищи за тях. Разбира се, Atom, ако се сети. Те са Width и Height. Тоест можете да кажете веднага колко да стане ширината на картинката и колко да стане височината. И тя ще се рендерира с точно тази височина и ширина, която вие сте задали. Сега, разбира се, ако щупите съотношението на височина и ширина, имиджът ще стане един такъв или разтеглен, или много сбит в едната от двете посоки. Така че по-добрият вариант е, примерно, да напишете width е равно на 200. Това нещо
просто ще направи Уида 200 и ще вземе хайта релатив, т.е. пропорционално на него. Благодаря за подсещането. Така че можете да го сменяте този уид. Както виждате, в момента аз мога да дойда тук, да цъкна и да почна да натискам нагоре. И сега в момента задържам нагоре копчето, с един Enter съм сменил. Това нещо не ми променя моя файл в Atom или където и да съм го отворил, виждате, че още си на 200. Това е един доста добър вариант да си играете как би изглеждала една снимка. Кликайки два пъти с нагоре и надолу бутоните, разбира се, може и да пишете тук, но по-удобният вариант е нагоре и надолу. Мога да си направя снимката колкото искам широка, да видя дали ми е достатъчно. Натискам Enter, да, окей, съгласен съм така. И това ми дава просто една информация, че 358 пиксела на мен са ми достатъчни. Идвам в моя едитор, пиша 358, ако той не забива, ще е супер. Но реално погледнато, тогава си променям файла. Много удобно това нещо, което е отдясно, т.е. F12 отваря от браузъра тази конзолка, може да си пипате елементите, може да си виждате за някакви грешки в конзолата, ако нещо се е случило. Има доста други табове, които за момента няма да говорим за тях, поради проста причина, че са по-адванст, но за бъдеще сигурно ще ги използвате, т.е. те са доста полезни. Така, нека да видим дали Атома си сети, да, ето 358, рефрешвайки тази страница в момента, не би трябвало да има никаква промяна в нея и то, разбира се, няма. Идвайки в десен бутон на снимката, ето така, десен бутон, Inspect, кликайки десен бутон Inspect на снимката, то директно ни препраща на този елемент в HTML и виждаме, че вече уида му е станал 358. Казах ви, че ако напишем и един хайт тук и му кажем, че той примерно е 100 и дадем Enter, би трябвало това нещо, няма как да съм го оцелил принципно, а то трябва да е сравно, извинявайте, моя грешка. Не, просто няма кавички. Да. Моя грешка. Ето така, виждате, че ние чухихме картинките в момента. Тоест, когато пипате нещо от тези неща, за да запазите съотношението на височина и ширина, пипайте само едното от двете. Окей. Това всъщност представлява атрибута, като ако ползваме A-tag, който е Anchor tag, това е link, той има друг атрибут, който е href. Това всъщност е докъде да заведе този линк, когато кликнете на него. Ако направим един атак с href, примерно http://google.com, това нещо в момента, ако го пусна, няма да се покаже нищо. Защо? Ами защото нямам никакъв контент. Тоест, рефрешвайки индекса, в момента нямам нищо. Нали? Ако дойда в F12, разбира се, този A си седи. Обаче браузъра ми не знае какво да покаже тук. Тоест, аз трябва да му кажа, абе, аз искам тук да напишеш линк. И по дефолт този линк в моя браузър ще излезне син с подчертавка. Това означава, че това е дефолтната стилизация, която HTML прави на линка, ако вие не го стилизирате допълнително. Защо го прави? Ами за да мога да различавате линка от обикновен текст. Защото ако всичко е черно, не знаете кое е линк, не знаете на кое да кликнете. Тоест, идвайки сега в индекс HTML, рефрешвайки ще видим линк и ако аз го кликна, той ще ме заведе в google.com. Това е атрибута href на тага A. Виждате, че различните атрибути се грижат за различни неща в таговете. Разбира се, не всеки атрибут има href, поради проста причина, че не всеки, т.е. не всеки таг има атрибут href, поради проста причина, че не всеки таг е линк. Т.е. няма как, например, на div да му кажем href. Няма да препрати на никъде при това положение. Има други начини, кликайки върху div, да ви бъдат препратени на някъде другаде, но това се постига, примерно, чрез JavaScript. За това нещо ще си говорим в последващия курс. Също така, таговете, които показахме току-що, image A, също са self-closing tags. Какво ще рече това нещо? Че те нямат нужда от затварящ таг. Виждате, така всъщност HR, image са такива тагове. Ато има нужда от затварящ таг, поради проста причина, че той трябва да има някакъв контент, който преди малко показахме. И в този случай той е написан Go to Google или както вие го кръстите, така ще излезе. HR е един таг, който е помощен принципно
в днешно време не се използва. Също така не трябва да използвате и БР. Това не означава, че никой не го използва. Но HR и BR са два тага, които правят... Сега ще ви покажа какво. Ето това прави HR. Идвайки HR тага, ще сложи според вас какво? Не, просто слага една хоризонтална линия за отделяне на съдържанието. Но не трябва да използвате поради проста причина, че аз ви казах, това нещо се прави вече чрез CSS и тези линии трябва да се виждат от там, а не през HTML. Тези тагове стоят, но не трябва да се използват. Другият таг, който ще ви покажа, който пак е self-closing, е бъра. Т.е. бъра тага вече прави нов ред. Това какво означава? Ами ако напишем P, което е параграф, и почне да пише някакъв текст. Hello World. Без така. Така. Това нещо, как очакваме, се визуализира на браузъра. На един ред, на два реда, с няколко спейса между това. Всички сте категорични, че един ред. Така ли? Добре. Да, на един ред е. А как мога да направя на два реда според вас? Да, правилният начин е така, но ако много държиме нещо да е брекнато по този начин, ето това е начин да свалите на нов ред. Ами, принципно и да не сложиш браузъра няма да се сърди, но така се слагат. Това е все едно, имаш тагът, примерно, ето тук ще погледнем в презентацията, имаш тага image. Нали виждаш, че тага image накрая има така наклонена черта? Знам, че няма нужда. Но тези неща е хубаво да се слагат, принципно. Това какво ще направи браузъра отзад, вече нали, вас не трябва да ви интересува. Принципно, и да не го сложите, няма никакъв проблем. Принципно, самия браузър ще го рендерира без тази наклонена черта. Така че, честно казано, няма никакво значение дали ще го сложите или не в този случай. Аз го слагам и малко по, да кажем, навик. Окей, това са self-closing тагове, които, ако искате повече информация за тях, пишете self-closing tags в HTML и ще видите, пример, тук има лист. Ето това са някакви self-closing tagове в HTML. Може да видите всеки един от тях какво прави, кога се използват, но със сигурност ще свикнете с тях малко по малко. Така. Кои са всъщност атрибутите, за които споменахме, че са така стандартни за всичките тагове в HTML. Ами те са 4 на брой. ID, class, name и style. Това са стандартни атрибути, които можете да използвате на всеки един таг в HTML. За какво се използват? Ами, реално погледнато, ID се използва за стилизация, class също. Каква е разликата между ID и class? ID може да има само един елемент може да има такова ID. Тоест, ако имате H1 с ID, да кажем H1, не H, такова, така, H1 с ID равно на тест, няма как, не трябва и не може друг елемент в HTML страницата ви да има такова ID. ID-то е уникално. То седи само за един елемент, и се ползва само за него. Този елемент може да бъде стилизиран чрез това ID, може да бъде достъпван през JavaScript чрез това ID, може да бъдат правени всякакви неща с него, всякакви манипулации на този таг, чрез това ID. Клас представлява нещо подобно, само че клас се грижи за това няколко елемента да бъдат в тази група. Ако да кажем, класа е груп, може, примерно, по един и същи начин да бъде стилизиран ето този div и това h1. Ако и двете имат един и същи клас, какво ще означава това нещо? Ами, аз ще ви напиша малко CSS, за да може да се случи това нещо. Това ще го кръстиме пак груп. Сега този CSS не се плашете от него в момента. Така. Ето ги. Трите неща си ги слагаме в бодито. И тук отгоре ще напишем един стайл. Така,
И този стайл всъщност е CSS-а, който може да стилизира нашата страничка. Това е стайл так, браузърът ще го разбере и ще каже да, вътре трябва да има CSS, аз ще взема този CSS и ще го приложа на тази HTML страница. По принцип не се прави по този начин, директно се линква външен ресурс, който е отделен CSS файл, но в този случай за по-пригледно да го видите, нали, да не свичвам между двата ресурса, ще го направим тук. Как се достъпва? Нали, това е съвсем не в скопа на тази лекция, но просто за да видите какво прави клас и какво прави ID, ще го покажем. Тоест, ето така достъпвам нещо, което е с ID, с DS отпред. Тоест, пишейки сега, че искам, примерно, фонт сайза на това нещо да е 40 пиксела, супер. Идвайки в браузъра ни, рефрешвайки, така, само да видим какво се е счупило всичките неща. Нямам текст, да, правилно, благодаря ви. Така, и тук може би ще напишем примерно текст 1 и текст 2. Супер. Рефрешвайки страницата, ще видим, че текст 1, текст 2. Супер. Ами, нека това да отново... хаш 1 ще го оставим, за да виждате, че хаш 1 по дефолт е нещо голямо. Това е хединг 1. След малко ще ги погледнем тези common tags. Аз съм казал, че текст, който ми е просто хаш 1, ще бъде с големина 40 пиксела. Виждате, че разликата между хаш 1, два еднакви тага, вече я има. Тя е видима. Добре, т.е. аз мога да достъпя само този елемент. А пишейки точка, името на класа, който е груп в този случай, точка груп, ще ми даде достъп до елементите, които са с клас груп и пишеки font size, примерно 10 пиксела на тях, за да станат мънички, ще видим, че ето тези двечките, които в момента са различни, така, тези двечките, които в момента са различни, ще станат еднакви. Ако рефрешнем страницата, ще се убедим в това нещо. Виждате, болдването, не го гледайте, болдването е от хаш 1-то, но и то може да бъде премахнато, разбира се, слагайки примерно така font weight, примерно ще му кажем bold. И на двете, с един рефреш, и двете трябва да са болднати вече. Виждате, че аз мога да манипулирам отделно някой таг, който е с ID, и мога да манипулирам група от тагове, които са с един клас. Тоест, това прави ID-то, това прави класа. ID и клас могат да служат и за достъпване през JavaScript. Тоест, можем да манипулираме тези елементи през JavaScript. Сега няма да ви го покажа, защото е доста по-адванст и ще запълна там. Видяхте стайл тага какво прави. Ето го стайл тага, който всъщност в момента сме го сложили като таг в хед на нашата страница, където се слагат тези неща, но разбира се, той може да бъде inline style. Т.е. аз мога тук да напиша стайл е равно font size 40 пиксела. И изтривайки този 40 пиксела, рефрешвайки страницата, аз не трябва да имам никаква промяна. Защо? Защото той работи по същия начин. Да, обаче, кое му е кофтито на inline? Ами кофтито е, че аз, пишеки това нещо, style font size 40, и искайки, примерно, да го направи на този елемент, и на този елемент, трябва да е copy-paste навсякъде. Еми не е приятно със сигурност. Точно поради тази причина, HTML файловете са си само HTML, CSS файловете са само CSS. Двете неща се линкват и работят, както виждате. Единият вариант е да работят ето по този начин, другия вариант е да го изкарам това като външен файл, ще стане дума за него по-натам. Така. И всъщност четвъртият таг, четвъртият атрибут, който може да използваме на всеки един таг, всъщност е name. За какво служи name? Ами name служи за най-често за изпращане на някаква информация през заявка. Тоест представете си, че кликате бутон в някаква форма, в която вие се регистрирате, кликайки бутона, за да изпратите информацията през web, самия браузър трябва да знае какво да изпрати. Намирайки name във всеки един от таговете, той знае, че това нещо ще го върже към този name. Искате ли да ви го покажа това нещо? Окей. Добре. Ще си направим една формичка. И с тези неща няма да ги говорим сега какво е това метод action post и така нататък. Но да кажем, че тук имаме един input, в който ще напишем
type text нека да бъде. Value ще бъде... какво да бъде? Няма да ще е празно value-то. Ще има placeholder, за който placeholder сега ще ви покажа какво прави. First name. Супер. Сега, ако сложи един бутон, така да сложи още едно input поле с last name. Така. И това ще бъде last name. Супер. И най-отдолу ще сложа един бутон. Сега, разбира се, има различни начини за правене на бутона. Ще ви го покажа с input, който ще бъде submit или register. Супер. Сега ще имаме една формичка, която ще има в себе си две input полета, в които аз мога да въвеждам текст. Да. И може да направите submit бутон, който всъщност има през CSS background някакъв. Може да се направи с image. Може да се направи вече стилизация през CSS. Но нали, това, което аз не съм гледал домашно, но то трябва да е оградено. Ми това трябва да е с снимка. Трябва да е с някакъв image. Или ще е с image, или ще е с background в CSS. Така. Имайки вече тази формичка, идвайки тук, рефрешвайки нашата страничка, виждате, малко е грозно, за да стане по-красиво. Ще използваме така готините бърата, за които казах, че не се използват. Така. Рефрешвайки ще имаме, още едно бъра ми трябва, разбира се, ще имаме някаква, да кажем, прилична формичка. Не е много прилична. Обаче, натискайки този бутон Register, моят браузър изпълнява нещо, по принцип. И метод, така, action post, т.е. тук не трябва да е post, трябва ето това. И натискайки моя бутон, тази формичка ще ни препрати на някъде. Обаче тя ще свърши нещо отзад. Какво ще свърши тази формичка? Ами ще направи една заявка. Сега малко е advanced, но кликайки... Добре. Добре, супер. Input type submit. Да, може да го кликнем. Така, виждате, че кликайки върху формичката, нещо се случва. Какво се случва? Ами, всъщност, ето тук, някъде, в нашата заявка се изпраща нещо. Обаче, всеки път кликаме на формичката, нещо се изпраща. Ако попълним, примерно, Пешев, и натиснем Register, очакваме това Пешев да бъде изпратен. По някакъв начин. Обаче виждаме, че не се случва. Защо не се случва? Ами нека да пробваме с name атрибута и кажем, че това е first name и с name атрибут за last name, което е last name. Така. Рефрешвайки, натискайки register, идвайки, виждате, че най-отдолу вече имам нещо, което се изпраща. First name и last name. Нали така? Празни са в момента, защото аз нищо не съм попълнил. Окей. Пишейки Пешо Пешев, натискайки Register, нашия браузър прави заявка към този URL, кликайки на него, виждаме какво изпраща той. Виждаме ли всички? Виждаме, че First Name е изпратено като Пешо, Last Name е изпратено като Пешев. Ето затова се ползва този Name атрибут и е също се важен. Няма как без него, когато събмитвате някакви форми, когато изпращате информация over the web. Така, ами надявам се тези 4 основни атрибута да са станали ясни. Има ли някакви неясноти по тях? Добре, радвам се, че няма. На изпита ще видим колко ще запомниш. Добре, реално вече знаем какво е так, знаем какво е атрибут. Ние казахме какво е елемент. Реално елемент е също съвкупност от тагове и атрибути. И нашия HTML документ е изграден от точно тези елементи. Виждате, че всъщност ато е някакъв таг с атрибутче href и content go to google. А основният ни таг е html. Той е задължителен. Той без него няма как страница се рендерира. Видяхте, че ако не го сложите, браузър ще се погрижи сам да го сложи на вашата страничка. Как, трябва ли да го слагате или не? Трябва, задължително. Така.
Добре, аз мисля, че направихме така доста сериозно демо. Мисля, че видяхте повече по неща. Какво мога друго? И не, за JavaScript не искам да ви говоря в момента, така че пропускаме ги тези неща. В крайна сметка казахме вече, че самите елементи сами по себе си са важни в HTML документ. Има ли най-важни и не толкова важни? Ми, разбира се, че има. Елементите, без които една страница не може, вече видяхме, са HTML, body, head, doc type. Какво представляват тези неща? И всъщност HTML е рапъра на целият този HTML документ. Този таг HTML рапва абсолютно всичко. Виждате, че в HTML тага, идвайки на една произволна страница като тази, натискайки F12, отиваме на Elements и виждаме, че свивайки всичко, всъщност то седи в един HTML таг. Отварящ и затварящ такъв. В него имаме head, имаме и body. Тоест HTML тага е, така се нарече, essential, т.е. от огромна важност. Head-а също, body-то също. Без тях няма как да минете. Doc type-а също е нещо много важно, за което ще поговорим след секундичка, може би. Така, какво представлява head тага и какво представлява този head елемент въобще? И в head се съдържа много, така да кажем, важна информация. Част от нея е видима за юзера, но съм сигурен, че не сте обръщали много внимание на това нещо, но като отворите 10 таба горе в Chrome или в Firefox или в който иде браузър, ще видите, че е важно да пише нещо. Защо? Ами защото в head тага се съдържа един title tag, който всъщност дава името на самата страница. Виждате, че на моята страничка в момента, най-отгоре, пише просто документ. Нали така? Добре, да, ама ако във всичките пише документ и отворите 10 таба, как се навигирате между тях? Няма такъв начин. Тоест, не е културно. И точно поради тази причина, тук идва този title tag. Сега с този стан ще го махна. Всъщност, той даже е написан. Ако е празен, би трябвало да ми покаже пътя на файла. С сейф, разбира се. И явно има кеширало нещо. Бе, след малко ще се оправя най-вероятно. Но аз мога да напиша каквото си пожелая в този тайтл таг. Разбира се, то трябва да е нещо смислено, поради проста причина, че то ще бъде използвано от юзерите. Ако напишеме просто демо, сейвнеме, дойдеме, рефрешнеме, виждате, че това нещо отгоре се промени на демо. Това е тайтл тага, който се съдържа в този head. А head-а, идвайки пак с F12, в методите виждате, че хеда вече съдържа нещо. Едното е мета, което всъщност е мета информация, която не се визуализира, а другото е тайтъл. И тайтъл ние сме си го сложили да бъде демо в този случай. Може да си го изберете каквото пожелаете вие. Така, какво представляват другите неща, които са в един хед таг? Ами, примерно, този char set, който виждате тук, всъщност ни казва, че нашия документ ще поддържа ето този encoding. Тоест UTF-8. Ще поддържа кирилица, ще поддържа, примерно, Chinese и така нататък, но ще поддържа UTF-8. Ако е ASCII таблицата, колко от вас запознати ASCII таблицата, какво представлява? Добре. Ами ASCII таблицата всъщност е една таблица, която е така по-свита от 0 до 255, което са 256 символа. Ето това представлява ASCII таблицата. Сама по себе си има 255 символа, които тя може да поддържа. Всъщност в нея са най-често използвани различни видове вертикални черти, табове, нали, струват ви са малко безмислени, но без тях няма как се визуализира текст. Има латиницата и има така някакви, примерно, числа от цифри от 0 до 9 и виждате някакви символи, които са сметнати, че са камън. Не знам колко са камън тия символи, но някои са за визуализиране, примерно, на таблици и така нататък. Така че това са символи, които ASCII таблицата поддържа. Нали, слагайки UTF-8 тук, казваме, че нашия документ ще поддържа и кирилица, което за нас е важно, като хора, които сме в такава държава, която официалната азбука е кирилицата, все пак. Също в head tag се съдържат и стилове и скриптове, като линкове към тях. Какво ще рече това нещо? Ами ще рече, че аз мога, примерно, тук да кажа, примерно, линк и да кажа, че това нещо ще е style sheet
И ще кажа, искам да ми го реферираш от точка, да кажем, style.css. Това нещо означава, че ще потърси в моята директория, в която аз се намирам, такъв style.css. Какво очаквате се случи, ако в момента рефреш на тази страничка, нямайки този style.css файл никъде? Ще гръмне ли страничката, ще се зареди ли, ще се покаже ли нещо, някаква грешка според вас? Ще се зареди страничката. Казвате, нищо няма да стане и правим един рефреш. Видимо, нищо не се случва, обаче виждате, че ето тук, в конзолата, която ви казах, че може да търсите грешките, ви се визуализира една така доста дебела грешка и ви казва File not found. Всеки може да се усети какво означава това нещо. Виждате къде го търси, търси го на десктопа, а на десктопа се намира и моя index.html файл. Добре, правяки си един файл тук, да кажем един нов файл, и го сейвнем и го кръстиме style.css. Супер, вече го имаме този стайл, ние нямаме нищо в него. Сейваме си го, идваме, рефрешваме на ново страницата, седиме си в конзолата, грешка вече няма. Този стайл CSS е вече намерен. Тоест, този линк, който аз направих тук, link tag, с href в себе си, ми казва, аз ще ти намеря такъв CSS файл и ще ти го линкна в тази страница. Ако има някакви стилове, които съвпадат, разбира се, с UID, UClass в моя HTML документ, този CSS ще бъде приложен. Тоест, нека да тестваме, за да видим, че работи. Нека да кажем, че ето този бутон е с ID равно на Submit. Супер. Идвайки в този стайл CSS, ще кажем Submit. И ще му кажем Background Color Red. Color е за текста, ще му кажем да е White. Font Size, не знам дали ще го отчете за бутона, но ще го кажем 30 пиксела. За да стане големичко. Супер. Това нещо в момента ще бъде линкнато и ако нашия HTML документ съдържа елемент с ID Submit, ето такъв, тези стилове ще бъдат приложени върху него. Супер, нека да видим какво ще се случи. Enter, видяхте и фонта стана по-голям, и бекграунда стана червен, и колора на текста стана бял. Тоест, за това се използва този линк. Да се линкват някакви файлове, в случая CSS, нали, могат да бъдат линкнати и други неща, но най-често се използва за CSS файлове. Същото нещо прави и скрипт тага, само че го прави за скриптове. И дали да ви покажа скрипт, ще ви покажа един скрипт, какво може да прави. Нека да кажем, че тук ще напишем скрипт таг. Така. Микрофона ли се чува кофти така? Май да. Добре. Ще кажем примерно script.js. Супер. Type. Мисля, че това ще му е достатъчно да се сети, че е такова нещо да го рендерира. Супер. Сега, ако рефрешнем тази страничка, пак Enter, пак идваме в конзолата, виждате пак, че script.js не е намерен, поради просто причина, че това не съществува. Идвайки и създавайки нов файл, който се казва script.js, това е JavaScript файл, вече в момента аз мога да използвам функциите от него. Обаче, честно казано, мисля ли, че трябва да ви покажа JavaScript в момента? Да? Добре, окей. Ами, добре. Ще кажем, една такава функция, да се изпълни. Ще си говорим за тези функции по-натам. И ще кажем document. Добре, карате ме да ви покажа някакви неща, които според мен в момента не са много. Така, и ще кажем, че ID-то му е submit. Така, ще кажем, че това е var element. И в момента този елемент ще му кажем style.backgroundColor. Само че не е така. Е равно на pink. Така, сега има един проблем. Принципно този script.js ще бъде изпълнен веднага и затова е най-добрият вариант да бъде сложен ето тук отдолу, когато се зареди цялата страничка, за да може да бъде рендериран. Ето виждате, че стана pink. Ако искате да е някакъв друг цвят, може script.js-а, примерно, да бъде
ело. Така, това прави JavaScript. Просто това е тага, който линква JavaScript. Няма да показва повече JavaScript, защото според мен в момента колко хора ще го разберат, колко хора разбират JavaScript. Добре, баясте, ще ви покажа после в междучастите, ако искате и така. Окей. Okay. Ами, общо взето, това са основните неща, които може да видите в head тага. Скриптове, линкове към CSS файлове, може да видите доста метаинформация. Ако тази метаинформация има някакво значение за вас, може да потърсите в интернет. Има информация за тези Search Optimization машини, които минават и всъщност, предполагам, чували сте професия SEO, нали така? Да или не? SEO оптимизатор всъщност е човек, който се грижи за това сайтовете да бъдат листнати по-нагоре в някакъв Search резултат. Ако напишете Google, нали, разбира се, че Google ще излезе на първо място поради проста причина, че те си поддържат тези неща. Но ако вие си направите сайт, който се казва pesho.com, пишеки pesho.com, по дефолт най-вероятно няма да излезете на първа страница на Google, а ще трябва да се поиграе с това SEO оптимизиране, Search Engine Optimization, и точно там влизат в, влизат в полза тези, тази мета информация в head tag-а и доста други неща в HTML-а, които са семантични, за които ще си поговорим в отделна лекция за семантичен HTML. Така че, затова е важна тази метаинформация, която юзера не вижда в head тага, в head елемента. Добре, body и dog type. Body елемента всъщност е това, което е видимо за юзера. Всичко, което е сложено в body-то, се вижда от юзера. Сега, разбира се, някои неща могат да бъдат скрити, но ние го правим изрично това нещо, ние решаваме да бъдат скрити, но те си като елементи са си там. Нали, съществуват, така или иначе. И реално вече с CSS или JavaScript могат да бъдат крити някакви неща, могат да бъдат показвани, но те така или иначе съществуват в това body и затова ние ги виждаме на нашата страница. Какво може да има в body? Това ми може да има всеки един документ, тези неща ще ги затворя, ще разкарам линкването от тук и този скрипт. И ето тези неща, които виждате тук в body, всичките за нас са видими. Сега ние формата като форма не я виждаме визуализирана, но виждаме нещата в нея. Този форм таг, този форм елемент, също си играе съвсем друга роля. Той играе ролята на това да обедини всичките неща, които са в него в една формичка и да изпрати цялата информация, кликайки този бутон. Тези action и метод ще разберете какво правят по-натам в веб курсовете, когато почнете да изграждате и действителни веб приложения. Но всяко едно от тези неща е видимо по някакъв начин за юзър. Има достъп до него. Какво обаче означава този прословут dog type, за който си говорим? Ами, dog type всъщност оказва версията на HTML. Така написан, удивителна dog type с HTML, означава, че версията на HTML е версия 5. Разбира се, ако искате да направите вариант с версия 4, в която няма да се поддържат някои тагове, да кажем, няма да се поддържа видео так, няма да се поддържа аудио так. Нали, за да го направите това нещо, просто трябва да смените ето тук отгоре този так, който е най-отгоре, с тага за HTML 4. Ами, за да видите какъв е dog type за HTML, може да напишете просто dog type HTML и често казано мисля, че първата статика е абсолютно достатъчна. Тук може да видим как се декларира за HTML 5. Ето, тук пише, че това е има три различни декларации за HTML 4.1, 4.0.1 и в HTML 5 има само една. А какви са трите различни в HTML 4.1? Ами имаме Strict, имаме Transitional, имаме Frameset. Като различните неща поддържат различни опции на браузъра. Т.е. дали да има фреймсетове в единия вариант, дали да няма. Често казано, надали ще ги използвате тези неща, но просто трябва да знаете, че сменяйки тази версия, вие почвате да работите с HTML 4. Или тук най-отдолу виждате HTML 1 Strict. Не трябва да ги правите тия работи, но трябва да сте наясно какво представлява този dog type и че той има значение. Така. Добре. Някакви въпроси до момента по body, по head? Добре, нямате. Ами видяхме една така структура на документа. Всъщност, дори в този сайт, кликайки F12, идвайки на елементи, ще видите абсолютно същата структура, която има всеки един сайт, независимо какво има в неговото body, независимо какво има в неговия head. Виждате, че той най-отгоре има dog type,
има HTML, има head, има body и има затварящ HTML. Стандартно за всеки един HTML документ. Това е структурата на HTML. Виждате, тук има някакви други метаинформации, keywords за търсене, description на сайта, нали, тук се зарежда в афиконката. В афиконката е нещото, което виждате ето тук горе. Ето това нещо е в афиконката на този сайт. Тоест всеки един сайт има една такава иконка горе, не всеки един, разбира се, но повечето сайтове в днешно време имат такава афиконка, която се разбира дори да накликате сега, не знам колко време ще ми трябва да накликам много браузъри, обаче мисля, че беше това беше инкогнито, това е нов, някой знае ли как се отваря таб нов? Control Shift-та. Това е стария, нали така беше? Как? Само контролите. Не става. А, не, аз съм влезнал в някакъв друг. Не, контролите, само ще видим сега. New tab, контролите, бе. Добре, ето. И виждате, че ставайки толкова... Колко от вас отварят толкова браузър едновременно? Защото аз постоянно отварям по толкова. Виждате, че в момента дори може да се ориентирате кой сайт кой е. Нали, тук може да видите, че това е W3 Schools, примерно, ако сте свикнали с него. Ако имате някъде да нарисувам, примерно, Telerik Academy, нашето лого, което е тот нещо подобно, по-красиво предполагам. Така, и може да се ориентирате къде се намирате в сайта. Може да имате Facebook, може да имате още доста такива сайтове, но тази фафиконка е така стандартна и върши работа. Виждате, че върши работа, като отворите 30 таба, компютъра ви забие. Така, има едно много готино нещо, което не знам дали го знаете, има Close Tabs to the Right. Ползвам го абсолютно everyday, т.е. кликайки така, ще ви затвори всички табове от дясно. Полезно е. Но в крайна сметка видяхме какво представлява структурата на един HTML документ. Виждате, че тук са линкнати някакви CSS-и. Виждате, че е линкнат и някакъв скрипт, който се изпълнява. И да, доста неща, които всъщност всяка една страница се нуждае от тях. Виждате колко много стилове. Даже тук има и стилове, които са без отделен CSS, просто за този. Виждате, това са класове, които са стилизирани по някакъв начин за реално погледнато. Дали мога да смениме нещо от това нещо? Разбира се, можем. Така, идвайки в бодито, идвайки на този div, така, свивайки малко цялата тази работа. Ето, тук може да напишем, примерно, той е на display none в момента. Еде на това. Така, идваме на този transitional, h3, element style, може да напишем ето тук, background, даже има и IntelliSense, background color, black. Какво се случи? Виждате какво се случи, стана черно. Нали, това е само за момента, по никакъв начин не чупиме страницата, никой друг няма да разбере за това нещо, само ние, но това е за тестови цели. При рефреш на страницата, това нещо се оправя и не се вижда повече. Но по този начин може да си пипате и HTML-а, и CSS-а и да си нагласите нещата, вместо да ходите постоянно във вашия текстов едитор, да променяте нещо, да го седнете, да ходите да рефрешнете, пък не сте го оцелили, че е на правилното място. Бая играчка си, това е доста удобно. Също това нещо, което отваряме тук, се нарича Chrome Developer Tools. Firefox го има същото. Предполагам, че Internet Explorer също го има също. Edge в днешно време. Safari-то би трябвало. Често казвам, Safari не съм отварял от много, много време. Но ако девелопът е за iOS, ще ви се наложи. Така. Добре. Видяхме също структурата. Има ли някакви въпроси, които възникват все пак по структурата? Ако имате, задайте ги сега, защото така ще разберат и вашите колеги какво искате да питате. Освен ако не е някакъв много личен въпрос, който не искате да споделяте с останалите, тогава може и след лекцията. Добре, мина един час. Искате ли да направим почивка или... Абе, няма да свършим бързо лекцията, да или не? Добре, пускам ви почивка тогава. 10 минути. Така стигнахме до най-често използваните елементи. Всъщност виждате, че това, което е написано, ще се използва 90% от всички сайтове, мога да кажа, че се използва за 100% от всички сайтове. Така че, всъщност, как може да се форматира по някакъв начин текст в HTML? Това се случва с някои тагове, които сега ще погледнем. Като тук, за пример, е даден тага B. Или според вас какво прави B? Добре. B не се ползва. Защо не се ползва B? Защото B не е семантично. А какво значи да е семантично? И да има някакъв смисъл. Тоест, вие като
човек, който е видял какво е HTML, може да се предположите, че P идва от Bold, и ако сте работили, да кажем, с Word, Excel и така нататък, там P-то си е Bold. Даде обаче на някой човек, който си няма никаква представа от тези неща, P какво му говори? Нищо. Затова се ползват други семантични тагове, за които ще споменем малко по-натам, така или иначе имаме специална лекция за тях. Но да кажем, на B алтернативата е Strong. Strong означава, че този текст е, така да се каже, по-важен от другите. Освен, че е болнат, за него това не е най-важното нещо. Той се болдва по подразбиране в HTML, дефолтното му поведение е болнато, но той просто е важен текст в вашия документ. Тоест, пишейки Strong, означава, че наблягате на тази думичка. Пак ви казвам, че това нещо също така е важно за някакви машини, които търсят, които индексират сайтове, които ги качват в резултатите на Google. Стронга би имал някакво значение. Дори за някой човек, който минава по това нещо, вижда Стронг и казва да, окей, на това трябва да се наблегне. От тази нататък с CSS-а Стронга може да стане и не болнат. Така, това е просто един от примерите. Тук има една табличка, която показва кои са най-използваните такива тагове. Болт всъщност прави текста болнат. Искате ли ги направим тези всичките? Не чувам ентусиазирани отговори. Предполагам, че не е нещо, кой знае какво. Добре. Bold. Така. Идвайки в браузъра, рефрешвайки, така, виждаме, че това е bold текст. Така, можем да направим същото с i. И какво прави? Добре. Каква е альтернативата ни, всъщност, знаете ли? M. Точно така. Emphasized. Emphasized пак не означава, че би трябвало да е само italic. Просто пак означава, че някакъв текст, който има някакво значение. Strong е more emphasized than emphasized. Малко странно, но е така. Тоест, ito би направил текста ни italic, но това идва изцяло от HTML. Тоест, по никакъв друг начин, нали, това нещо не задължава след това тази страница, този текст да остане italic. Той може да бъде направен всякакъв. Тоест, ще напишем italic текст. Така, един рефреш и може би с по едно брейкче между тях, така любимото ни брейкче, за да се виждат малко по-добре. Окей, сега ще видим какво следва. U идва от underlined, sub с P и sub с B са от superscript, което означава, че ще качи горе като степен, а subscript ще свали долу като индексче. Тоест, предполагате какво ще се случи. И двата тага, за които си говорихме, Strong и M, които заместват всъщност семантично B и I. В момента, в който искате някакъв текст да е болднат, пак ви казвам, само в HTML, разбира се, ползвайте Strong. Искате ли да е italic, ползвайте M. Просто свикнете с тези неща. По-добрия вариант е, семантично е по-правилно. Така, ами, добре, нека да направим и другите тогава. Останаха U, така, underline, след това имаше суперскрипт, нали така, нека да направим тогава един, пример едно P, в което ще кажем текст и тук долу ще има, т.е. горе, ще има едно, примерно някаква степен, т.е. ще бъде малко странно текст на степен, ама да кажем super-sized. Сега, рефрешвайки тази страничка, ще видите, че имаме подчертан текст и текст, който е качен горе като някаква степен, да кажем как се показва степените на числата. Същото нещо важи за sub-sized. Така. Супер. И Strong M, да ги покажем или нека сменим направо хайде, този bold, да го направим един Strong. За да видите, един по друг ще ги оставим, за да видите, че те нямат разлика. Тоест, това, което виждате отгоре е B. Така, това е B tag. А това, което виждате тук е Strong.
виждате, че те нямат разлика като визуализация никаква. Просто имат семантично значение. Разлика в семантиката. Добре, и какво остана още? M е абсолютно също като I. Няма да го пишем сега. Има един преформатен текст. Колко от вас знам какво прави това пре? Браво, добре. Сега ще ви покажа пре какво прави и за какво се използва. Така, ще напишем hello, how. Сега не мога да това, защо трябва да ми допълва някакви неща. Сега, как очаквате да излезе този текст на браузър, на екрана на вашия монитор? Както е написан, така? Тоест, ще има и спейсовете, ще има и тези неща. Ими. Ето. Pre прави точно това нещо. Няма нужда от тези прекове, от тези неща. Тоест, тук ако сложа няколко спейса, рефрешна, ще видите, че арк минава навътре. Тоест, това е начина да използвате така текста, да се визуализира по същия начин, по който вие сте го написали. Ползвали се ми? Не, честно казвам, се ползват други приеми за това нещо. И това си има своята употреба на някои места. Така или иначе. Като казвам други приеми, имам предвид, че пак говорим за така споменавания вече доста пъти CSS. Добре, някои по така simple tags, какво ще значи simple? Те всичките тагове според мен няма някакви, които са много трудни, но ато е так, който видяхме какво прави, то е линк. Нали? Видяхме отдеве, че написахме един линк, който ни препрати към Google. Имиджа също го видяхме, видяхме какво прави source и атрибута като source и out като атрибути на този имидж. И всъщност ето тези тагове, които говорихме преди малко, а те са точно M, strong, това са форматиращи текста тагов. Нали, правейки го по-дебел, по-значим, наклонен или по-малко значим, но пак с по-голяма важност от останалия текст в нашия HTML документ. Тези тагове се използват точно за това. Други, да кажем, важни тагове, и то доста често използвани, са хаш, 1 до хаш 6 таговете. Каква е разликата между тях? Ами хаш идва от хединг. И всъщност хаш 1 е най-големия хединг, т.е. най-важния. Хаш 6 е най-малки от хедингите. Видяхте, че хаша като таг става и леко болднат, т.е. не леко, ми се изцяло болднат. Т.е. пишеки хаш 1, така, хаш 2, добре, ще стане в един момент, ще видим кога, така, хаш 3, хаш 4, хаш 5 и ще напишем и хаш 6 и след това ще напишем някакъв текст в него. Така, ето тук ще напишем текст. Супер! Виждайки този текст, всъщност аз направих нещо, което сигурно някои от вас чуват как става. С Alt, задържайки и дърпайки надолу мишката, на някои текстови редактори става ето това нещо, което означава, че мога да пиша едновременно във всичките редове и да трия, разбира се, и да се навигирам по целия ред с Home, с End, с стрелката и да дописвам, примерно ето тук искам да дойда и да напиша сам текст. Така. Виждате, удобно е. По дефолт Visual Studio го поддържа. Visual Studio Code трябва да го поддържа. Atom мисля, че го поддържа по дефолт. Sublime също. Ако нещо не се поддържа, то така или иначе има плагин за него, така че трябва да проверите. Може би на някои от текстовите едитори това нещо би било с друга клавишна комбинация, но дефолтната, която се използва по подразбиране, е с Alt и с мишката надолу. Така, сега тези 6 реда ще бъдат визуализирани един по друг, поради една причина, че хаш като тагове, като елементи, са блокови елементи. Какво ще рече един елемент да е блоков? Ами означава, че той... Моля? Да, той взема целия ред и следващия елемент, който е написан, слиза под него. Задължително. Такива елементи са div, такива елементи са хаш, такъв елемент е p. Това са елементи, които са блокови. Разбира се, те чрез CSS могат да бъдат направени и inline, т.е. всеки един от тези елементи да бъде нареден един до друг със следващия, нищо, че той по дефолт е блоков. Но ако аз бях написал, да кажем, нещо друго, да не е в P, да е в нещо друго, то няма да стане блоков елемент и ще бъде написано едно друго. Видяхте отдеве с input полетата как застанаха едно до друго.
Това идва точно от там, че тези input полета по дефолт не са блокови елементи, а са inline елементи и се редат един до друг. А тези блокови елементи, рефрешвайки страницата, ще видим, че всичките са един под друг. Тоест този елемент, идвайки тук, inspect на него, виждате, че той взема, ако дръпна насам, така, той взема целият ред, нали така? Виждате това, което става такова цветничко, ще разберете какво представлява всяко едно от тези неща, но това взема целият ред. Тоест това е блоков елемент, който взема целият ред, H2 също, H3, H4, H5 и H6. И виждате каква е разликата между H1 и H6, разликата е в големината. А в какво друго е разликата? Ами в значимостта на този текст. Пак по същата причина, Search Engine Optimization, идват тези текстове да значат нещо. Тоест, виждайки, че един текст е H1, то се предполага, че той е най-значимия за тази секция, за тази страница, за този текст. И така можете да бутате сайта си някъде по-нагоре в търсенето. Така има си много такива приеми. Ако някой решите да занимавате се SEO оптимизация, съм сигурен, че ще научите много повече, колкото аз знам, защото професионално никога не съм занимавал с такова нещо. Така, това е разликата между хаштаговете. P-тага е просто един параграф, който по дефолт, ако го сложим под H6 и напишем отново сам текст и параграф, така, рефрешвайки страничката ни, ще видим, че сам текст и параграф е може би голям колкото ето този пример. Обаче не е болднат. Нали, това са си дефолтните големини, които идват. Ние можем да бъдат, те могат да бъдат променени, разбира се, но по дефолт стоят на тези големини и така се визуализира един параграф. Общо взето, това е разликата семантично, това е разликата между P и H таговете. Те просто са хединги. В Word, нали знаете, че има хединг на документа, на някакво, нали, някакво заглавие. С тези хединги, после вие в Word може да си направите автоматично съдържание на документа си. Вместо да минавате по всяка една страница и да кликате някакви неща, да видите на коя страница ви е нещо, то става автоматично, абсолютно автоматично и даже е, така да се нарече, динамично. Ако нещо се промени и отида на друга страница, то ще го апдейтне в съдържанието. Точно поради тази причина се ползват тези хединги и тук имат нещо подобно като значение. Тоест имат някакво значение. И div и span елементите, всъщност, какво представлява? Div, ами div е един блоков елемент, който може да се приеме като кутийка за съдържание. Тоест, дива в себе си може да съдържа текст, може да съдържа други дивове, може да съдържа P елементи, може да съдържа H елементи, може да съдържа най-различни други елементи, но дива е един вид кутийка, в която ние слагаме съдържание. Какво ще рече това нещо? Ами, дайте да отворим нашия сайт на академията и да дойдем и да кажем F12, да натиснем. Ще си го разпънем това малко, за да виждаме. Ще дам зум. И ще видим, че тук има един div. Div wrapper. Звучи много яко, нали? Div wrapper. Този div wrapper, всъщност какво означава? И това е wrapper, т.е. обвивка на целия наш сайт. Виждате, че аз, когато сложа мишката върху него, какво се получава? И той хваща целият ни контент. Т.е. то е обвивката на нашия сайт. То е една кутийка, в която ние наливаме други неща. Супер! Какво представлява долният div? Ами долният div дава някакви допълнителни неща, които се намират, честно казано, те даже и май не се и показват, то те са празни, затова няма нищо. Но ползват се за нещо, нали, в този момент нас не ни интересува за какво се ползват. Разпъвайки този div wrapper, ще видим, че в него имаме header. Какво представлява header? Какво представлява nav? И какво представлява footer? Това са блокови елементи, подобни на div. Това е разликата между div header, между div и nav и между div и footer. Някой може да предположи. Семантично, точно така. Някой колега каза семантично. Точно така, семантично. Знаем, че футъра е просто футър в нашия сайт. Знаем, че хедъра е хедър в нашия сайт. Знаем, че nav е някаква навигация. Тоест, изцяло семантично, ние можем да направим нашия сайт да бъде значещ за, както ви казах много пъти, за някакви търсещи машини, за някакъв софтуер, който помага на хора, които имат проблеми някакви да браузват в интернет. Така че това е разликата между div и тези други тагове. По-натам в презентацията са показани тези тагове, в разликата между HTML5 и HTML4. Но ето виждате, че този div всъщност е една кутийка, в която има още една кутийка. Най-отгоре виждате как стана
на някакъв друг цвят, защото съм върху него. Под него има някаква навигация, под него има main контейнера, който ни съдържа абсолютно всичко. Виждате main контейнера докъде. И виждате, че футъра е най-отдолу. Тоест тези неща са пак кутийки. Разплъвайте този хедър, ние ще има още дивове. Още един див и вече някакъв контент в него. Разплъвайки NAV същия начин. Разплъвайки div, main контейнера, още един div, който има контейнер, който има секция, който има пак div в него. Тоест дивовете и въобще тези секции, въобще тези NAV-ове, хедъри, ги приемете като един вид кутийки, които в себе си съдържат някакво съдържание. Независимо какво е то. Сега, дали може всяка една кутийка да е във всяка една кутийка? По дефолт, ако направите unordered list, за който ще си поговорим след малко, и в него сложите, да кажем, div, може да ви изпищи HTML валидатора, че няма как в UL елемент да имате div елемент. Даре, но браузъра няма да направи нищо подобно и ще ви рендерира нещата, както вие сте ги направили. Тоест, не е вярно към валидация, но е вярно, защото вие го, тоест, вярно от визуална гледна точка. Вие ще видите нещата по този начин, по който вие сте си ги представили. Сега, ако искате вашия сайт да минава валидацията, ми трябва да спазвате тези правила. Трябва да видите кой елемент в кой може да бъде сложен. Дива съдържа в себе си всеки един елемент. Тоест всеки един елемент може да бъде сложен в дива. И още един див, и още един див, и още един див, и да го неснете колкото пъти искате навътре. Няма никакво значение. Сега нестването навътре, дали има смисъл? И до един момент има. От там нататък само проблем. Така. Какво е спана обаче? Спана не е блоков елемент. Спана е елемент, който се ползва за отделяне на текст. Какво ще рече това нещо? Ами представете си, че аз имам ето този текст, който е сам текст. Нека да оставим пето. Или хайде хашеното, че е най-голямо. Ама няма да зумваме толкова. И примерно тук сам и тук мога да направя един span и да кажа formatted текст. Сега, каква ще е разликата, която ще видим ние? И според вас какво ще се визуализира в момента на нашата страничка, гледайки това нещо. Inline, окей. Какво ще пише? Добре, колегата каза, ще бъде мъничен текст. Други предположения има ли? Срам ви е. И добре, да, хайде да видим какво ще се случи тогава. Няма разлика. Защо няма разлика? Ми защото спана в момента не е стилизиран по никакъв начин. Спана се използва единствено и само, за да можете вие с CSS после да кажете, а аз искаме този спан да излежа по друг начин. Какво мога да направя при този случай? Ами преди малко видяхте, как ето тук аз мога да кажа в един style tag, някакъв CSS. И този спан мога да му дам ID формат. Това е ID-то, което аз искам да има моя спан. Супер! Идвайки тук, казвайки, намери ми това ID формат, направи ми го font size 5 пиксела. Супер. Какво очакваме сега? Ами очакваме формата да стане мъничко. Ето това ни дава спана, дава ни елементи, които са просто текст, нали, контент някакъв, да бъде стилизиран всяка една буква или всяка една дума, т.е. вие може първата буква на, всеки, на всяка една думичка да сложите в спан и да я направите с някакъв клас. Примерно, дайте да го направим това нещо. Ето този спан ще го копираме. Ще го сложим тук, ще го сложим тук и ще го сложим ето тук. След това трябва да изкопираме и този и да го сложим на тази буквичка и разбира се на последната. Така. И виждате, че ние в момента, ще го зумим малко на малко, за да видите, в момента сме сложили спам на трите главни букви в нашето изречение. Обаче важното е да напишем, че това е клас, защото разбрахме, че ID-то е нещо, което е уникално и няма как да има няколко елемента с едно и също ID. Клас формат ни върши перфектна работа и важното, което трябва да направим е да дойдем тук, да сложим точка пред, защото това е за клас, да кажем color и да кажем, че color е red. Само, че разбира се, в някакви кавички ще го сложим. Ще го запазим, ще дойдем, ще рефрешнем страницата и клас, някъде имам някаква грешка. Не разбрах? Добре, да пробваме. Благодаря. Тоест, виждате, че в момента стана сам форматът текст с три главни червени букви. Така или иначе,
може да правите каквото искате с тези спамове. Ползват се, да, на някои места се ползват доста, няма как да форматирате текста по друг начин, така или иначе. Добре. Говорихме вече за, споменах за ordered list, сега ще ви покажа какво представлява ordered list. Ordered list е всъщност един лист от някакви елементи, които са подредени. Какво ще значи подредени? И могат да бъдат подредени по различен начин, с различни, така да наречем, булетчета. В този случай булетите са някакви цифри, букви, големи или малки, римски, или това последното, не знам, малки римски ли се води, нямам представа, ама нещо от сорта. И как може да бъде направено това нещо? Стайла не ни трябва вече, този ред също. Можем да напишем OL, това е ordered list. OL трябва в себе си да съдържа някакви ли. Ли всъщност е лист елемент. Ordered list от лист елементи. Тоест, първия ли ще бъде едно. Хайде да не е едно, ще бъде текст. Втория, така, хединг, нека да бъде. По-моему, харесва хединг. Така, след това, ако искаме да имаме субхединг на това нещо, можем се спокойно в това ли да кажем, че имаме нов ordered list. Така, OL. И да кажем, че в него пак имаме ли. Сега малко ще го направим по-красивичко с Beautifier, за да стане по-видимо. И ще кажем, че това е субхединг. Супер. Ако рефрешнем и дойдем на нашото демо, виждате, че имаме хединг, субхединг. Тоест, виждате как влиза навътре. Какво ще стане следващото ли, което ние направим? Ето тук. Ще бъде отново хединг. Хайде да е хединг 2. Рефрешвайки ще имаме хединг, хединг 2 и субхединг. Как можем да променяме тези булетчета, т.е. не са булетчета в този случай, тези номерца отпред, да стават различни? Ами това идва от type. Ето тук в OL ще напишем type, е равно. Има различни видове type. Сега идваме тук на демото, ще видим, имаме type 1, type A голямо, type A малко, type I голямо и type I малко. Ами нека да кажем, че тук дефолтното поведение видяхме, че всъщност е едно. Ако аз кажа, че това е А, а кажа, че на този тайпа е равно, примерно, на А малко, сега очакваме ето тези двечките да станат А голямо и Б голямо, а това да стане А малко. При един рефреш ще видим дали сме постигнали желания резултат. Да, това се получава. Тоест този тайп може да бъде сменян по всяко едно време. Ако искате да нествате навътре, ами как мога да нествате, както нествахме това, така трябва да се нестне и следващото. Тук пак трябва да направите един OL. В него пак трябва да има ли. В него пак трябва да има OL. И в него пак трябва да има ли, пример. Ай, достатъчно са толкова. Сега в това ли, разбира се, трябва да сложим и някакъв текст. Sub, sub. И в този ще бъде sub по 3. Така. Ето, виждате как се нества навътре. Това е и реално погледнато, кое нещо според вас е направено по този начин, ето в нашия сайт, да кажем. Поглеждаме нашия сайт, зумваме го. Кое според вас е направено по този начин? Форума? Добре. Да, менюто, така. Еми, добре, идваме тук. Сега, само секундичка. Само секундичка, стигнем до него. Header, div, nav, ето, UL. Виждате, има UL, има ли, има в него. Има пак ли, има още един UL в него, още лита, с може би някой от тези ще има още един UL в себе си. Ето още един UL. Това са падащите менюта, които виждате тук. Да, те стават точно вложени. И виждате, че ето тук аз имам това меню, после имам подменю. Сега на някой ще имам още подменюта, не знам дали ще оцеля такова, но със сигурност, ето тук имам още едно подменю и така. Това са всъщност тези UL, и виждате, т.е. в този случай те са UL, ще видим какво представлява UL след малко, може да бъдат и OL, което е ordered list. Разликата между така разгледане в момента OL, който е ordered list и unordered list е, че едното има за булети някакви точки, съркали, квадратчета. Другото има за булети, цифри, букви, просто някаква подредба, нещо, което може да бъде подредено. Дали ще азбука, дали ще някакви числа. В този случай това не е подредено, но може да правите абсолютно същите неща с него. Тоест, идвайки тук и сменяйки само OL
на UL, само че ще се изхитрещ да направя Ctrl F. Ще намерим OL и ще го сменим на OL. Така, видяхте, че аз смених просто OL на UL. В момента тези тайпове не може да са А и такива неща. Може да е Square, може да е Circle. И да кажем, ето тук най-вътрешното, ще кажем, че е Type равно на диск. Така ли беше диск написан, сега ще видим. Рефрешвайки, виждате, че тези неща се случват, точно как сме ги направили, Circle, т.е. Square, извинявайте, Circle, пак Square, който е дефолтния, и накрая ме диск. Каква е разликата? Само секундичка. Т.е. няма абсолютно никаква разлика, така да кажем, освен визуалната, между ordered и unordered list. Нали, когато да? Ами Ctrl F, той е стандартен шорткът, с който се търси. Примерно в Atom излиза Ctrl F, излиза директно тук отдолу, отдолу виждате първо това, което трябва да намерите и това, което трябва да реплейсите. Това е в Atom. Сега в другите едитори са нещо подобно, но Ctrl F е стандартът, ако виждате комбинация за търсене абсолютно навсякъде. Тоест дори в браузър да искате да търсите, Ctrl F търси браузър. Ето аз го напиша сега heading, то го намира. Това е. Няма огромна разлика между ordered и unordered. Просто едното е подреден списък, другото е не подреден. И двете са някакви списъци с елементи. И вие си преценявате колко навътре трябва да бъдат нестани тези елементи. Разбира се, колко имате нужда. Сега идваме до този definition list. Ами, това са definition листове, които всъщност създават нещо като да кажем буква и нейния превод. Няма булети, просто са индентнати, така да се каже, с едно навътре. Правяки definition list, това ще го изтриеме за момента, правяки definition list, ни трябва dt и ни трябва dd. Мисля, че трябваше да е отдолу. Така. И сега, примерно, казваме HTML. И тук ще напишем Hypertext Markup Language. Сега, какво очаквам от това нещо? Ами, ето. Виждате, HTML е Hypertext Markup Language. Нито имаме булети, нито имаме нещо друго, просто имаме някаква думичка и някакъв definition за нея. Това означава definition листа. Къде може да го използвате ми? За нещо, което, примерно, казвате какво означават тези думи в някакъв текст. Да кажем, най-отдолу в текста. Някакви подобни неща. Сега, нали, дали може да бъдат булетнати отпред? Не могат. С CSS може да направите всичко с всеки един елемент. Тоест, тези булети, които видяхте стандартните, могат да бъдат заменени с тикчета, могат да бъдат заменени с някакви звездички, които сте си намерили като снимка. Могат да бъдат заменени тези неща. Как стават, ще разберете в курса по CSS. Не му е сега мястото и времето. Така, добре. Всъщност това са така едни от най-често използваните елементи. Има ли някакви въпроси по тях до момента? По UL, OL? Нямате. Добре. Поговорихме си вече за div и span елементите, но ще повторим сега. Div е просто един блоков елемент. Кутийка, в която може да слагате най-различно съдържание. Всъщност, div се стилизира изцяло с CSS. Тоест, някой div може да бъде стилизиран, някой може да бъде просто логически отделен участък в нашия HTML и вътрешните му компоненти да бъдат стилизирани. Вие видяхте това на нашия сайт на академията. Кликайки F12, идвайки на ето този div wrapper, виждате, че той няма никаква стилизация по себе си. Той просто съдържа целия ни контент, който трябва да се визуализира. Защо се прави това нещо? Ми прави се, за да може да бъде по някакъв начин манипулиран този wrapper или просто да отдели логически нещата. Така че, принципно, най-добрият вариант е винаги да имате един такъв wrapper, който рапва цялото съдържание и вече вътре си подреждате нещата навове, хедъри, дивове, футъри и така нататък. Това е div елемента ни. Видяхте и спана как се държи и как може да стилизираме нещо с този span. Виждате, тук е направено стилизацията с inline CSS. Аз ви го направих отгоре. За момента, ако искате да ползвате CSS,
дори да го ползвате така, дори да го ползвате отгоре в хедтага, дори да решите да го ползвате като екстернал, си е ваша работа. Когато дойде курса по CSS, ще ви се каже, че най-добрият вариант е просто да екстернал CSS файл, който бива линкнат в нашия HTML. Ако за момента започнете го правите така още от сега, защото съм сигурен, че има хора, които се заиграват с CSS, защото HTML е малко скучен сам по себе си, тогава вече ще бъде по-добрият вариант да го правите с екстернал CSS файл. Добре, нека да направим някакво демо с дивовете. Всъщност ние тук може би имаме някакво демо. Да, то е някакво невероятно демо всъщност. С толкова демо, никога не съм виждал. Така. Нека да го песнеме. Виждате, че този див, който е най-отгоре, е просто някакъв див, който ще покаже съдържание в себе си. Така, ще закоментираме другото, за да можем като рефрешнем да видим. Следващия див, който имаме ние, всъщност ще ни каже, че ще ни покаже този текст, сам текст in div, само че ще бъде с по-голям font size и с цвят на текста red. Сега всичко може да правим, тук може да кажем background color. Така. Сега проблемът тук е, че мисля, че Visual Studio ще ви го комплейтва това нещо, обаче не разчитайте изцяло винаги на него, не винаги е право. Но проблема, когато пишете inline CSS е, че нямате autocomplete. Ако го пишете в CSS файл, тогава понеже той е с разширение CSS, самият текстов едитор се сеща, че може да ви даде някакъв autocomplete на common property-та, които има. Но в момента аз трябва да го знам как е като сигнатура, даже така трябва да е, и да напиша примерно pink. Така. Идвайки тук, refresh, виждате, че това е червено на розов фон. Тоест, това е дива и всеки един div може да бъде слаган в следващия div. Тоест, ако този div го преместя ето тук, сега нека да видим каква е разликата. Инспект на този елемент, виждате, че това ето тук идвайки. Виждате, че идвайки върху този div си показва само горния, идвайки върху този си показва само долния div. Сега, ако аз дойда и този div му сваля затварящия атака ето тук отгоре, отдолу, извинявайте, дам му един beautify, така, и тези може да ги разкараме, защото в момента не ни трябва. Виждате, че това е div в div. Сега, каква ще е разликата в визуализацията? Никаква. Обаче каква ще е разликата, когато дойде върху самия div? Виждате, че този div, който е външния, в момента съдържа цялото съдържание. После имаме някакъв текст, после имаме другия div. Тоест виждате, че просто сега дива седи в друг div. Визуално разлика няма, но подредбата на елементите е важна в HTML, защото когато го стилизирате, когато го пипате с JavaScript, има значение къде се намира всеки един елемент. Т.е. представете си, че с JavaScript трябва да пипате детето на този div елемент. И то, ако няма такъв div в себе си, това му се води дете на него, просто няма как да го достъпите. Да. Така ли е кой как го е направил браузъра? Не гледай как го е направил браузъра. Браузърът така е решил, че трябва да го покаже в този случай. Визуално както се показва на тебе, това ти е важно. Т.е. идвайки и копирайки ето този елемент с HTML, edit. Едите с HTML ви дава ето този целият документ. Може да бъде изкопиран с Ctrl-A, Ctrl-C. И го пействаме тук. Виждате как го показва в момента. Ми показва го така, защото ето тук имаме един нов ред. И то този нов ред тук си го слага и тогава слага кавичките. Но както знаете, в div, в p, в такива неща, единствено в pre-тага, виждате новите редове, виждате спейсовете. Тук няма да ги виждате, както и да го направи в самия браузър. Т.е. това, че браузъра го е направил по този начин, така е така преценил Render Engine отдолу. Не мога да гарантирам, че това нещо, отваряйки го с Firefox, нека да пробваме. Нямаме Firefox, ще отворим с Internet Explorer, колкото и да не искаме. Така, давайки Inspect. Така, и опитвайки се да го качим това нагоре по някакъв начин. Красота! Благодаря. Така. Виждате, че тук изглежда по-малко по-различна. Даже изумни нямам тук. Браво. Еми ще го зумнем ето така. Виждате, че тук изглежда по-малко по-различен начин от Chrome, нали така? В Chrome това беше с едни кавички, тук ги няма. Но това решава самия браузър как да си интерпретира HTML-а и как да го редерира след това. Тоест, нали, както сме ви казвали вече, различните браузъри рендерират нещата по различен начин. CSS-а си има стандарт, CSS3, и нещата се случват културно.
но дефолтното поведение на бутон, дефолтното поведение на някакъв линк може да бъде различен в HTML-а на различните браузери. В днешно време браузерите са доста културни и който и браузер от новите да отворите, ще видите нещата по един и същи начин. Така. Ами, видяхме и това демо. Да видим какво следва. Span tag-а. Разбрахте ли span tag-а? Да повтаряме нещо по него. Има някакви въпроси по него, защото мисля, че достатъчно добре го обяснихме. Видяхме, че се използва за някакви части от текста да се стилизират, да се отделят. Добре. Разбрали сте го явно. Така. Семантични тагове. И вече споменахме в лекцията защо се използват те. Ами, ето виждате най-отгоре, че в този хедър може да сложите логото плюс хедъра на самия сайт. След това имате някаква навигация, след това имате контент, след това имате сайдбар, след това имате футър. Как се случват тези неща в семантичния HTML? Ами, това е по стария начин. Как бихте направили по стария начин? Бихте използвали само дивове. HTML 4, няма хедър, няма футър, няма нав, има само див. И първо, за да може да стилизирате нещата, слагате ID-то. Знаем, че ID-то е едно. Обаче, какво се случва, ако, да кажем, аз имам някакъв сайт, да се върнем на тази картинка, ми идва на къла, връщаме се на тази картинка, имам сайт, в който имам този контент. Обаче, контентът са ми различни артикали. И тези различни артикали, всеки един от тях има хедър, има футър. Еми аз няма как да напиша ID header навсякъде, защото header е уникално, ID-то е уникално и трябва да бъде само един header. И трябва да напиша header section, например. Footer for section или нещо от този сорт. И трябва да са различни. И става малко по-трудно въобще за разбиране и от браузър, от търсещи машини, и от хора дори, които четат сайта. Поради тази причина HTML 5 ни предоставя ето тези тагове, които са header, nav, site, section и footer. Значи можете да си ги използвате в един в друг, както си пожелаете. Нали, това нещо означава, че хедъра си е хедър, нава си е нав, а сайта си е някакъв асайт. Той дали ще бъде отстрани, дали ще бъде отгоре лепнат с CSS, няма никакво значение. Знае, че това е пак някакъв вид навигация или някакво странично меню, което ни позволява друг достъп до сайта, до други линкове. Въобще просто е по-семантично вярно. Не, че ако сега пишете по този начин е грешно. Нали, не мога да кажа, че нещо ще ви изгърми, нали, че браузъра няма да ви го рендерира. И това да вземем, т.е. аз ще го взема и ще го сложа ето тук в бодито. Така и... Добре, хайде да ги оставим с такива точки да ги рендерира. Enter. Ще видим тези точки. Сега, ако аз взема новия стил, ето този, и взема хедерите, футерите и ги сложа ето тук. Трябва да ги видим просто още един път тези точки. Така, каква е разликата? Ами визуално няма разлика. Но както вече казахме, семантично разликата е огромна. Поради проста причина, че това е ясно какво е. Това също е ясно какво е, това също и това също. На човек, който знае английски език и му показвате хедер, nav, site, section и footer, той ще се сети какво означава това нещо. Показвайки му div, да кажем, че без ID, защото ID се използва за стилизиране, показвайки му просто един див, какво означава това нещо? Къде се намира този див? Какво изпълнява? Нали, няма как да знаете. Това не означава, че от тук нататък не трябва да ползвате дивове. Напротив, дивове се ползват и то много, но се ползват за елементи, които се намират в тези семантични тагове. Тоест, когато имате един секшен, може вътре да имате и 60 дива, ако искате. Не спирайте да ги ползвате, не се опитвайте да правите всичко само с хедър и навове и такива неща, просто няма как да стане. Дивове си дивове. Дива е просто една кутийка. Просто HTML 5 ни дава един по-висок леер, който ни казва, ето това нещо е семантично и се разбира от машините. Защото HTML, въобще web света, върви натам, нещата да станат семантични и когато търсите домат, машините да знаят, че вие търсите домат. А не да търсят в база данни думата домат, да сравняват някакви неща и да ви връщат нещо, което се прави. Нали? Идеята е просто Artificial Intelligence да мине на едно ново ниво, което почва да разбира какво имате предвид вие, търсихки нещо. Дали ще стане? Ще стане. Кога ще стане? Никой не знае. Нещата върват натам. Ще видим рано или късно, да сме живи и здрави. Нещата ще се случат. Добре. Реално,
това беше лекцията за днес. Нещо, което остава да ви покажа, е валидатора, за който си говорихме по-рано. Тоест, трябва да внимавате дали вашия сайт има валиден HTML. Нека да тестваме някой от нашия HTML, който сме написали до момента. Ще изтриеме тези дивове, ще го сейвнем, ще му направим един beautify. Така. Изглежда така доста по-прилично. Виждаме вече как изглежда нашия сайт. Сейваме го, имаме всичките елементи, без аз виждам, че отгоре нямаме doctype, нали така? Сейваме си документа, отваряме W3C валидатора, нека си взем направо линка от тук. Има няколко варианта, дали, или ще песнете тук директно един URL адрес, който е в интернет, или ще използвате да плоднете файл, или някакъв директен input на HTML. Ние ще използваме в момента плодването на файл. Ще изберем нашия файл, който е index.html, ще му дадем open и ще дадем check. И ще изчакаме да видим какво ще каже. Така. No character encoding found. Първо да видим колко грешки ни изплю. 8 грешки и 4 warning. Вижте само в какъв е HTML. Вижте колко ни е HTML и вижте колко error и warning имам. Първо имаме no character encoding found. Имаме ли character encoding? Имаме, ама мисля, че трябва да се напише по друг начин. Окей. Unable to determine parse mode. No doc type. След това. No document type declaration. Така, трябва да имаме language champion. Виждате, че meta char set there is no attribute. Е, имаме готов атрибют, що не го намира, ще видим след малко. Element header undefined. Element nav undefined. Element aside undefined. Тоест, виждате, че има някакви грешки, които ни изплюва нашия HTML. И то са толкова малко неща. Виждате колко малко имаме в нашия HTML и пак имаме грешки. Нека да вземем за пример Google.com. Взимаме URL на Google.com, идваме в валидатора, така, пействаме Google.com, даваме чек и се надяваме да има 0 грешки. Предполагате колко ще има? 0 ли ще бъдат? Еми, както гледам, то даже май не пише и бройката, има някаква номерация. 24. Вижте сега какво ми казва тук. Element 5 not allowed as child of element span. Какво означава това нещо? Виждате, че някъде има P, обаче родителя на това P, някъде по-нагоре в йерархията, някъде по-нагоре в йерархията имаме някакъв span, който е родител. Както разбрахме вече, спана не се ползва за отделяне смислово на нещо, просто се ползва за стилизация. Обаче Google се решили, че това не ги вълнува и са си пуснали така сайт. Работи, защото браузъра си го рендерира правилно. И както казахме, той позволява такива грешки. Да не зумваме повече. Така, виждате тук примерно delete attribute on the TD element is obsolete. Какво означава това нещо? Ами, че те са сложили with атрибут на TD, което всъщност е клетка в таблица, за която ще разберете в следващата лекция. Но тази клетка в таблица не трябва да има with, защото не трябва да се ползва по този начин. Трябва да се направи през CSS. Тези неща, реално погледнато, виждате, че Google дори не ги интересува. Сега нямат, аз успях да направя 8 грешки за 4 реда. Те сигурно имат бая по-дебела HTML, имат по-малко грешки, но тези неща, като си спазвате правилата в HTML, няма да ви се случват. Мисля, че даже в някои от домашните имате точно такова нещо, да си направите един HTML документ и да му проверите накрая колко грешки има. Проверявайте си ги сега в първоначално, докато имате HTML курса, дори по време на CSS си проверявайте HTML дали е валиден. Така ще свикнете да пишете правилно, а това е едно от най-важните неща в програмирането въобще. Дори да е HTML, не го подценявайте, защото много хора подценяват HTML, но без него сме за никъде. И общо взето, това, което ви се препоръча, е да мислите семантично. Мислете дали нещата се разбират и дали сте ги направили достатъчно ясни за някой, който не знае абсолютно нищо. И сега дивовете и да седнете да обяснявате на някой, сигурно няма да ги разбере от първия път. Така, има ли някакви въпроси по цялата лекция, която беше днес? Да. Чакай да спреме. Не, това атом е безплатен по принцип. Добре, ще го погледна после това. Нека да мине лекция, ще погледна. Други въпроси по лекцията има ли? Да.
Ами това е едно пакетче допълнително, което се казва Atom Beautify. Принципно, влизайки през File Settings, имате Install, имате една различни пакетчи. Ако напишете, примерно, Beautify, би трябвало да ви изгледат някакви пакети за beautify-ване на, да кажем, някакъв език. JTE за едно, Atom Beautify, аз се ориентирам ето по това нещо. Виждате колко даунлоуда има. Тоест, нали, предполага, че когато има 1 милион даунлоуда, е нещо добро. Тоест, сваляте си Atom Beautify. Принципно има и шорткът, който в този случай е Alt плюс Ctrl плюс B. Нали, за всеки един текстов редактор има различни такива шорткъти и за всеки, за всеки един пакетч има такива шорткъти. Така че по този начин това подрежда CSS. Ето виждате тук Atom Beautify какво подрежда. Подрежда HTML, CSS, JavaScript, PHP, Python, Ruby, Java, C++, Objective-C и още бая неща, за които ще не станете ясно по-натам в курсовете. Други въпрос чета? Да? Ами, ако изрично не пише в домашното, че трябва да проверявате за нещо подобно, нали не се заяждайте с хората, които не са го проверили. Аз ви съветвам да ги проверявате тези неща, просто ще се научите вие самите да го пишете правилно. Ми, не, не е задължително, ако не е написано в домашното. Ако искаш да следваш само това, което пише в домашното, щом не го пише, значи не го правиш. Други въпроси? Добре, благодаря ви. Продължаваме следващата лекция след 10-15 минутки.